накрая удобно място за сядане. Това е интересно тук този камък. Ми прави впечатление. Как се е цепнал. И изобщо тези камъни ми е било интересно. Те са май същия то като на морените. Нали така? Изглеждат камъните на морените или се бъркам? Но това ми е интересно. Това какво е? Преди Витоша е било вулкан. Това е един интересен въпрос, на който аз не знам отговора. Как се сцепил този камък по този начин? Също е интересен въпрос. Заморените също е интересна тема. Аз и натам мисля да направя една разходка. Интересно ми е. И начина, по който изглеждат, че се отличават от другите камъни. Не, то също е такъв. И това зеленото. Интересен въпрос. Нека ако знае да пише в коментарите. Това беше за сега.